Ой, задра... Коса. И сега ще правим клип. Сега ще напрежен да чу. Ще видим какво ще правим. Така, ще играем на Clash Royale. Трепни. Окей, Wizard. Space. Прям батъл. Така. Сори, че смъркам, ма някак. Просто малко съм болен. Бум. Изи пизи. Какво да кажеш, друго? Освен изи пизи. Така, тук ще пуснем един айс. Тук един айс голем. 1400 изи е да я вземем просто. Това не го вземат с такова. Просто това е... Чакай да не се закрием бързо, че. Пак пускаме да се случи. Шит. Второ. Добре, ни взе една такова. Това е нещо хубаво. Тая игра беше добре. Остават ми поне 11 и няколко. 12 000 XP. Или ако се лъжа май. Да. Толкова. Окей. Сега. Нищо не може да тръгне, така че. Трепни. Ами нормалник. Чере ми каза, че живе. Ами изяде. Може да намерите трепни пародия на Мъци канала. Гледах го и просто не можем да се бие от главата. Който носи черна маска и ходи кацакът. Хайде! Просто към брай. Окей, върват ми те. Нека маняка. The Night. The King Вълчета. Ето. Това е Васко. Тоест Васил. It's Campbell.
скамбо просто. Той го знае, че е ютубър още. И за абонирайте се също за моя канал и за също и за неговия. Така че моля ви се, абонирайте се. Сега другия клип ще правя с акаунта Пича с Москвича. Той го направих е така за базик. Просто е така да се уивам. Electroid. Let's go, let's go. Окей. Това не е много добре. Готово. И let's go, моите. Тая игра няма време. Късмет. Giant. Аз големч. Тоест, сега аз голям по друг начин, като го няма евентуално. Така. What the fuck are you? Не ме вземе колата. Я вземе колата, вземе бора. Аз голям отпред тези барките и сега. Това още една атака да се измислих. Може да мисля да си имам. Просто фак. Не знам. Все пак пускам. Той е така пусна. What the fuck? Бум. И сега вземаме и другата му кола. Евентуално. Той е... Аз го не се справя. Да. Аз го не се справя. Също. Браво на него. Браво на него да се справя. Къде е фарбъл? Че не ми занимава с това. Така. Уй, перфектно. Малко гано го пуснаха. Окей. Тая игра май ще изгуба. Или ако не съм мега късметлията. Не ми стана тая игра. Гадно. Право ще един батон. Ще сега имате работа с него. Така. Фуки просто. Доста плеер. What? Не, всъщност ми спира да горя так, защото ако стане на малко
Бързо искай! Не! Не го занимавайте мършички. Моля, колко си прости. Не там запале. Значи ли какво? Лох. Не! Фуки, брат. Фуки. И се завърши. И сега се завръщам. И сега се връщам и... Тая игра бих. Просто забравих да го пусна. Така идеално. Мисля, това е. Ако ви харесва клипа, ударете един лайк, please. Nope. И ще покажем да бъгове другия път. Бай, бай.